Реконструкцията на Зала София е на обща стоеност от 1 милион 810 439 лева и 18 стотинки. Проектът за нейното обновяване състои от три части. Изпълнение на ЕСКО договор за енергийна ефективност, вътрешен ремонт и подмяна на спортните съоръжения. Обновената зала София разполага с общо 560 седящи места, от които 36 са обособени в ВИП-зона. Размерът на игралното поле е 37 на 35 метра. За целогодишната и поддръжка ще са необходими близо 35% по-малко разходи. Залата ще се използва за тренировки по предварително твърден график, основно от Българска федерация тенис, Българска федерация бадминтон, Българска федерация бокс, Българска федерация художество на гимнастика и Българска федерация фехтовка. Съоръжението е подходящо и за всички бойни спортове. Аз съм изключително горд с, с това, което направихме с залата. Ако сте влизали тук, знаете в какво състояние беше. Преди това от то самото си създаване, тя не, не е била реконструирана, а е единствената зала извън Армеза, в която могат да се практикуват спортове, които имат нужда от височина като бадминтона, например. Сега има и вече частни зали, но до момента беше единствената. За тениса също е изключително а, важна като, като помещение, защото през зимния период тенисистите няма къде да тренират. Виждате, настилката е по стандартите на, на ATP. А, има дефицит в а, София на зали с по-малък капацитет. Не всички спортове могат да генерират интерес от 15 000 зрители, за да да ползват арена Армейт. Затова тази зала дава възможност. Около 600 души е капацитета. Примерно за бойни спортове може да стана до 1000-1500 с различни с увеличаване на броя на сидящите места. Много разчитам и след реконструкцията на фестивална която ще приключи след няколко месеца. Там ще има капацитет вече на 3000 души. Също залата ще бъде много функционална и там разчитаме също на, на сериозна подкрепа за поемане на такива състезания, които генерират интерес в, в, в този порядък 2-3000 души. Така че това са много, двете зали са много ключови за, за спорта в София. Със на столична община извършен и ремонт на прилежащите пространства и вертикалната планировка около залата, включващи асфал... На съществуващите алеи и подходим към залата и паркинга за служебни лица и спортисти.